Разни предавания, смени, не знам на какво се дължи, най-вероятно на връзки, ама... Сега в TV7, ако не се лъжа, но какво прави там, не знам. Комисията Павлов. Не съм го гледала. Готина комисия. Вързва се явно на екрана. Професия. Що да не сменя? Мале, Алисия бяга вече час и 45 минути с това. Наистина ли Алисия бяга? Аксиния. Не, тук ще стане... Ти гледай още 3 пъти да го кажеш. Чакай да измисля някакъв Ще има- никнейм, ще измисля. И ще има Какъв борба да с бъде? месен стил. Нещо... Актиния, тя го прие. нещо. А? Актиния го прие вече. Не, актиния актиния. стига. Актиния е нещо друго, да. Актиния да я нарека все пак водорасло е още по-гадно, отколкото да я нарека на името на нещо друго. Не Нали? мисля, че го прие точно по обратния начин. Мислиш си? Видях я. Дай. Оп. Аре като тия скиорите. Оп. Никой не се знал да викат оп. Или оп. Константинов! Да. Всъщност, тя има утре рожден ден. Кой? Момчета и момичета. Аксиния. Кой? Аксиния. Аксиния. Трябва да измислим нещо. Ами да я залеем с вода. Според мен Да е е хвърлил биг басейн. Да. Ще има парти. Да направим Ще парти. покръстим със Светия Дух. Вика, да ти Ако може, купа подарък, ако може да ще изнесем го... матрака, ползваш, без ще го да се хвърлиш. будем до... По-добър подарък няма. Не, да си я пуснем така да се плува. Ти метна един бой да ме запомниш за цяла живота. Идвай бе, Никол. Не, може да и попеем, ако Ще взема една ни дадат